Спокойно, спокойно. Имаме много чет там, Христо, той ни дава знак. Господаря, който не го знае. Лицето, искаме да направим нещо, което не сме правили до сега. Има много хора с телефони, има много дами. Това пространство искаме да го използваме. Не защото е празно, а защото е буферна зона и не ни харесва да е празно. Тук една линия може ли да образуваме, ако сега? Малко ли ще стоите, моля? Ако има хора, които ги бъдат кокалите, отръпнете отзад хора, които сте отзад, елате по-напред. Който на го е страх от малко болка, заповядам пред. Още, още, напред, още местенце, хора, още местенце. Още местенце. Тук искам да има малко място. Още, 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 още. И идвайте насам, направете линия по среда. Линия, линия, линия. Има ли хора за Wall of Death? Добре, добре, добре. Чакай. Апка. Ева вата. Оп, има ентусиасти по средата. Има ентусиасти, да, да. Хора, ще играме заедно, искам да ви чуя гласовете. Пазете жените, моля ви. Let's go!